Здравейте, приятели! Реших да направя това видео, понеже тъкмо стартирахме сайта ни на български език www.empowernetworkbg.com, чиято тема е най-добрата бизнес система онлайн, как работи тя, както и абсолютно всичко свързано с оптимизацията с търсачките, маркетинга и като цяло как работи онлайн бизнеса. Чувствайте се добре дошли на него. Адрес още веднъж е www.empowernetworkbg.com. Независимо дали сте network маркетър, афилиат маркетър, имате някакъв e-shop или онлайн бизнес, вие ще бъдете на правилното място и може да намерите доста стойностна информация, каквато ако се намира някъде онлайн, това ще бъде много трудно. Заповядайте, приветствам ви с добре дошли, кликнете на линка под видеото или посетете www.empowernetworkbg.com. Чао за сега и очакваме на сайта. Чао!